Здравейте, хора. Сега намерихме в Need for Speed. Да, ще ви покажем едни снимки. В Need for Speed намерихме на Rep 51. Да. Да, ще ви го От покажа. Google Earth. Не ни дават да идем, но... В Need for Speed може да я ги изблъска всичките. Тук вече не се вижда за програмата. Да, гледай. Ето тук. Буквално стойте. Само да го намеря. Хора, вижте, буквално, вижте тази снимка Rep 51. Да, ето. И вижте там къщичките. Да, там беше Това са къщичките в Need for Speed. синя. Ето, и тук. И тук. Синьо. Буквално Да. Rep 51. Да, това е Rep 51. Има и други снимки, но сега не Да. се обикаля да ги търсим в Да. самата игра. Да. Така че... Чао и до после може да снимам пак. Да. Да видите и другите снимки. Втора част. Чао.